Здравейте хора, сега ще пусна едно видео за малко и ще ви покажа какво ще стане. Интелигентност, за да бъде изпълнено. Ендърмените са повече от Ето, не чак ендърмените. но те не са просто нормални мобове. Те те нападат само ако ги погледнеш в очите и може би те са тези, които са построили Ендърмените. Това потвърждава, че ние не сме единствените в този свят. Стоп! Това означава, че ендърмените може да бъдат играчи, които са затворени у Майнкрафт и ние сме виновни, нали? Не е така. То по-напред в видеото го дава това, но значи ли, че тук ви показах, че ендермените са построили, например, енчетито. Ами да, може да е вярно, защото те имат лилаво на очите, и розово леко, с какви на цвет блокове е направено енчетито. Разбира се, лилаво и розово. Това беше.